МВР стяга редиците за изборите. Вече са пристигнали първите сигнали за изборни манипулации. За сега информация е дошла от три места за купуване на гласове и нарушения. Утре служебният вътрешен министър Калин Стоянов събира областните директори на полицията. На съвещанието ще присъстват и ръководители от ДАНС и прокуратурата. На него ще се набележат конкретни мерки. Подготовката в Министерство върви. Вие знаете, станахме свидетели на множество избори през последните няколко години. Имаме готовност. Във вчерашния ден подписахме и документа между Министерство на вътрешните работи, прокуратурата и ДАНС, в което ще имаме едно междуведомствено звено. Работи информационната система, географската информационна система. Има няколко сигнала от миналата седмица, мисля, че бяха три на брой. Два са за евентуално купуване на гласове, единия за нарушение на изборното законодателство. Не са потвърдени към момента, затова мисля, че не е значение къде точно са били сигналите.